Сигурно сте обръщали внимание, като пазарувате, че на много от продуктите има някакви таинствени знаци, които започват с Е. Е120, Е14, и така нататък. Какво се крие за тези ета? Това са химически вещества, които се добавят в храните и това се прави с определен търговски интерес. Оцветители, подсладители, най-различни вещества, които добавят някаква стойност към продукта. И в повечето случаи не добавят хранителна стойност, за съжаление, или някаква полза за потребителя. При това голямо четене на етикетите върху основни хранителни продукти използваме джобния справочник на Е-номерата, издаден от Българска национална асоциация на потребителите. Тук са събрани всички разрешени в България оцветители, стабилизатори, консерванти и всякакви подобрители. Срещу всеки Е-номер има червена, жълта или зелена точка. На принципа на светофара червеното значи опасност, жълтото – внимание, а зеленото – нямаш повод за притеснения. Информацията в справочника е на базата на авторитетното изследване за действието на Е-номерата върху човешкия организъм, направено от Аграрния университет в Вагенинген, Холандия. Колко обичам такива буйшки филенца. Обаче много ето. Я да видим сега. Е14. Може да причини диария. Супер. Има още ето. Е100 и Е160. Е100 безопасен екстракт от куркума, а Е160Б опасност от алергии и екземи. Е503 вероятен стомашен дискомфорт. Не, благодаря. Дозите, в които българското законодателство е разрешило обаче тези всички описани Е-номера, те са в такъв диапазон, че би трябвало да няма моментални видими реакции върху човека. Сега, проблем е, че на опаковките никъде не се пише точно какво е количеството на вложената добавка. Разбира се, би трябвало да бъде в рамките на разрешението, но това не може да се провери. Тук имаме едно Е124, което е с червена точка, защото води до хиперактивност при децата. Имаме и още ета. Етата оцветители, които според експерти крият рискове за потребителя, но са разрешени от закона, се употребяват най-често в производството на сладки газирани напитки – лимонади, снаксове, близалки и сладолед. Повечето от тях предизвикват хиперактивност при децата. По принцип хиперактивност при децата предизвикват азобагрилата. Има идея в Европейския съюз да се забрани влагането им и въобще предлагането им на деца. 132 може да предизвика опасност от алергия. И още едно имаме. 160Б – опасност от алергия и екземи. На практика, оцветителите могат да бъдат открити почти във всяка стока. Много от тях при натрупване в организма водят до алергии и появата на екземи. Най-опасното в случая е, че смеските между тези неща, които ядем, всъщност ние не ги знаем какви са и изведнъж се появяват някакви реакции и човек се чуди на какво се дължи тази реакция и си прави някакви спекулативни изводи. Съответно, те не винаги са истински. Консервантите удължават срока на съхранение на продуктите и почти във всяка консервирана храна има такива. Някои от тях предразполагат към появата на алергии и екземи, а има и такива, които се употребяват масово в основни хранителни продукти, въпреки че крият още по-сериозен риск. Е250. На повечето от тези колбаси пише Е250. И отново Е250, този, който е канцерогенен. Канцерогенно, това означава, че има отношение към предизвикването на някакъв вид тумори.
сега на прост език, рак. Това не означава, разбира се, че това ще се случи, но пък е доказано, че има такова отношение, т.е. би могло да предизвика рак. Антиокислителите се използват най-вече в производството на млечно-кисели продукти, подсладени фруктови млека, десерти, колбаси, краве масло и шоколад. Айно млекце е любимо за децата, обаче съдържа едно което води след себе си опасности от алергия и екземи. Натрупването на определени антиокислители в организма може да предизвика не само хиперактивност, екземи и стомашни проблеми. Срещу Е320 пише вероятен мутаген, а срещу Е321 мигрена и повреди в черния дроб. Много сериозно звучи. За съжаление така. Вероятен е написано, просто причина, че има някои съмнения, че това е така, но още не е доказано. Но по-добре е човек да внимава, отколкото после да съжалява. Така мисля ние. Стабилизаторите и сгъстителите запазват консистенцията на продукта. Често се използват при направата на сладка, конфитюри, желета, кондензирани млека, шоколадови десерти и млечни продукти. Почти половината от разрешените за употреба гуми крият сериозен риск от задавяне при деца. Има такива добавки, които се добавят в детските дъвчащи бомбони с най-различни форми, там мечета и така нататък. Тези гуми, които се добавят там, са опасни при задавяне на малки деца. Имало е в Европейския съюз и смъртни случаи благодарение на тези добавки. Емулгаторите запазват формата на продукта, усилват вкуса и аромата. Някои от тях могат да предизвикат сериозни стомашни разстройства и трябва да се избягват от астматици и хора с подагра. Тук има едно много интересно 635. Вместо него тук би трябвало да пише да се избягва от астматици и бебета. Пенорегулаторите се използват най-често в газираните напитки и разтворимите хапчета. Смята се, че подсладителите са невинни, но това не отговаря съвсем на истината. Някои от тях са канцерогенни и при много честа консумация на продукти, в които участват, води до главоболие, нарушаване на обмяната на веществата и пристрастяване. Отключват болести като мозъчни тумори, мултипленна склероза и епилепсия. Такова ли е положението при всички други планирани хапчета? Абсолютно същото. Опасност от алергия и екземи, домашен киселен плод, може да предизвика диария, красота. Модифицираното нишесте е обикновено нишесте, обработено с различни вещества. Не бива да се бърка с генно модифицираното нишесте. Използва се като втвърдител, стабилизатор или емулгатор. Честата употреба на Е1404, Е1414 и Е1420 обаче може да причини диарии. Разминава ли се списъка на разрешените ета в европейските страни с нашия списък? На 98% се припокрива. Има тук-там някакви разлики, но те не са въобще от интерес. По-скоро и в Европейския съюз може да се каже, че е същата ситуацията. Тоест индустрията лобира, за да може да прокара тези добавки, които биха докарали по-добър търговски вид на стоката, по-дълъг срок на съхранението й, т.е. да намалят загубите за производителя. Това се наблюдава в момента. Новите хранителни технологии всъщност представляват това. Според наредбата за изискванията за етикирането и представянето на храните, срещу всяко Е трябва да пише дали то е сгъстител, консервант, антиоксидант и така нататък. Често обаче върху етикетите можем да видим съдържа отцветител, без да е посочен съответният Е-номер, или четем поредица от ета, без да е посочена поне категорията, към която съответният адитив спада.
Така производителите и вносителите масово нарушават закона, защото отличителните черти на контролът от страна на Здравното министерство са инцидентност и избирателност. По този начин потребителят е заблуден, лишен от правото си на информация и поставен в рискова ситуация. Наш остава избора дали да купим от съответния продукт или да потърсим по-здравословни и вкусни, минимално преработени храни. Защото битката срещу опасните ета продължава и от информираното и активно поведение на потребителят зависи нейният изход. Следващата неделя в Потребителя 3 очаквайте. Как можем да си върнем ДДС-то за стоки, които сме купили в някои от страните на Евросъюза? И още, кои са сигналите за предстоящи неприятности при интернет пазаруването?